четите! Ей, я погледни, обърни се! Ела тук. Роли, дръж Слънчана. Как убийца ли ще ставаш? Мокни! Не чуй какво ще ти кажа. Дам ти 24 часа да ми докажеш, че си Роли. Иначе тогава ще те изхвърля от къщата на мига. Разбрали ме? Да! Сега се види течо. Махай се, няма да ми кажеш. Хайде, върви в стаята за гости! Ще убия теб и сестра ти, ако не признаеш, че ти не си Роли. Аз съм истинска сестра. Лъжеш! Джонки! Какво си мислиш, че правиш? Ако аз съм твоята Роли, повярвай ми. Ако ме прегърнеш, ти не искаш. Роли никога не би посегнала с нож. И ти никога не би посегнала с нож. Но аз само за доброто на своята сестра. Роли, хайде. Гледай ми са панираните! Слънчана, ела тук. Те сте панирани. Хайде. Опитай ги как мисли са моя вкус. Върви и нахрани. Моля те, Ганко, само опитай. Сега ще ви. Како? Не си ги питала добре. Това наистина е вкуса на Роли. Но не си ми доказала. Това е първото. Още 23. Всеки един час искам да ми докажеш по едно доказателство. Иначе... По другия час очаквам друго доказателство. Кики, газът ти се вижда. Заболяме Разбрали. Заберята корунчето. Иди при Лели Роли да ти направи масаж. Како? Извинявай, че прекъсвам молитвата, но ще видиш второто доказателство в стаята на самата твоя Роли. Добре, сега ще видим. Кажи да ти направи. Боли ме масаж. Трябва ми масаж. Боли ме. Това е Роли? второто доказателство, което ще... Сестричка, ела да ми направиш масаж. Много ме боли гърбът. Идва там. Добре. Но аз ти казах да следваме. Не, просто това е Лука. Запази тишина. Добре, сестрички. Роли, какво е това? Това не е масажът, както казах ти. Роли? Ето така се прави. Махай се. Знам. Така е твоят масаж. Како? Повярвай ми, аз съм твоята Роли. Това не е вярно. Не. Второ доказателство. Трябват още 22 доказателства. Леко! Добре. Ще ти докажа. Кола! Сестро, какво си направила? Нищо не съм ми направила! Не. Сестро, добре ли си, сестро? Мама! Сестро! Тя спаси живота. Мамо! Но все още не мисля, че си Мара. Мамо! Аз съм си Мара. Не е вярно. Мамо! Сестро! Или пауза.